първия финал, за който говорите, беше третата, т.е. бяхме спечели два пъти Шампионската лига и много държахме да спечелим трети път. Имаше поверие, т.е. такава приказка, че който организира, никога не я печели. Ние организирахме като домакини и затова като че и напрежението беше още по-голямо. Трябваше на всяка цена да я спечелим. Какво се случи? Точно преди да започне матча, финалния матч, класирахме се за финала, бяхме настанени в един хотел на около 15 км извън града, в планината, в Алто Адидже. И тръгвайки за финалния матч, трябваше да пътуваме с клубния автобус. Автомобила на генералния директор беше отпред. Той се качи и тръгна, а автобуса просто не запали. Изпаднахме в някаква странна ситуация, в която тим менеджерът се паникьоса ужасно и започна да тича напред-назад без решение. Смешно беше, защото мислеха да се обаждат в Тренто, да изпратят автобус, който да дойде до Бълцано, да ни вземе и да ни закара на матча. Нямаше такова време и рискувахме да не стигам на време за матча. Тогава просто влезах в хотела, отидох при собственика и той беше свестен тип, много свестен мъж. Задавах му само един въпрос. Колко коли имате всички от персонала? Той разбра, влезе и след около една минута излезе с 8 или 9 ключа от автомобиля на целия персонал от хотела и ни дадоха колите си хората. Така ние се качихме на колите и по 5 човека в кола слезахме и отидохме да играем финалния мач на Шампионската лига, което беше невероятно, защото хората го приеха с страхотен ентусиазъм. Отвън бяха всички наши фенове и като видяха една колона от коли, от която пристигат състезателите, не разбираха в началото какво става, но го приеха с страхотен ентусиазъм. И това ни така някакси ни накара още по пътя да ни заради с такава енергия. Ние като влезахме в залата, вече се чувстваше, че има нещо. Нещо става. Никой от отбора не беше дошъл за да играе матч. Всички бяха дошли за да го спечеля. Започна матча, бяхме го подготвили тактически. Знаех, че бившият ми помощник Серджо Бозато беше треньор по това време в Зенит Казан. Помощник треньор и знаех, че той знаех как анализира мачовете, знаех какво е подготвил. Със сигурност беше видял, че Матей за целия сезон никога не беше атакувал пайп след своя посрещане. Така че ние имахме две седмици да го изтренираме и да го включим в играта си. При една от първите акции, може би беше при 0 на 0, в P1 разпределител в 1, Матей посрещна, дигнаха му пайп, блокадата на Казан се разбяга по краища, Матей без блок абсолютно в средата на мрежата забива в четвъртия метър и се обърна към публиката, отвори ръце и там спечелихме матч, още на първата точка.